Това се очертава като много хубав пас към Вутов. Неразчетено излизане на Светослав Вуцов и това ще бъде 1-0 за Локомотив. 15-та минута на двобоя. Груба грешка и от защитниците на Славия, и от Светослав Вуцов. Дава аванс на домакините. Дългия пас от Девид Малембана. Очевидно хвана неподготвена отбраната в бяло, която бе високо изтеглена по игрището. Светослав Вуцов не разчете добре ситуацията. Може би разчиташе на малко по-бърз отскок от мокрия терен на топката. Но така или иначе, резултатът е открит от Димо Бакалов. Трябва да отчетем и много съобразителната игра на Антонио Вутов тук, който не потърси прехвърляне на Вуцов, а чука топката в дясно от себе си на главата на Димо Бакалов. Грешка при позиционирането на централните защитници на белите. Огромна дупка зейнала между Велко Еленкович и Емил Вие.